Коста хора, аз съм Криси. Днес едва ли ще сте очаквали да видите това нещо в моят канал, защото не съм го поръчал от интернет. Се извинявам, че в клипа ще виждате тези татуировки, които съм за задачи, които съм решавала на ръката си. Просто само ще смъкна камерата и знаете ли какво е това, хора? Ето ме виждат. Това, хора, е мокуро, който не си поръча, а ме си купих. И е оригинално, защото дървено е. Чачите, че много светло се направи. Добре. Ето дървено, вътре се дървено. Добре, сега ето. Нали така? О, яко, само ще върна. Е така. Така. Не е толкова лесно. Може да си измислите трикове. Това, не знам, това е драконът, който не го е гледал. Това е дракона. Има... Също да клаша с канала, да клаша, не знам дали го знаете. Надявам се да ми репортнат клипа за това. Слави също ще направя такова видео. И да. Опа. И се надявам да не искам да не имах на клипа, защото казах, нали, имена. И да, исках и аз да я покажа. Това мокуро. Заслужава се да го поръчате. Много е яко. Тук е гумено. Иначе ще се парзаля, за това има гумички. Трябва е така леко да го бутнете. Е така лекичко. Защото ако натиснете, нищо не става. Трябва е така лекичко. Направих нещо подобно на своя трик. Да, заслужава се да го купите. Само дето лопа, докато се научите. Да. Днес ще кача 2 клипа. Може да си измислите собствен трик. Това за първи път го извървя толкова. Да, пичове, казвам ви, че си заслужава да го купите това мокуро. Аз го купих за 5 лева това. Да, 5 лева, не 10 лева, но пак е оригинал, защото е дървено, както казах. Сега го повторя много пъти, сигурно сме махнати. Наистина. И да. Бай! И до следващия клип можете, ако искате да се абонирате. Вече сме 2 сабскрайбъра. Вижте, че на другия ми канал сме 6-7, не знам, проверял, може да са станали 7, за сега са 6. Не забравяйте да се абонирате и да харесате клипа. Само ако ме харесвате. Линк няма да слагам, защото не го купих от сайта, ама от магазина. Чао, хора!